terminal vai estar um produto. I love the heat. I love half-dressed women by the beach. I love life. I love living. I love every damn thing in my vision. I love summer. I love the heat. I love half-dressed women by the beach. I love life. I love living. I love every damn thing in my vision. Library card, let me lick ya. The sheet, I'm freaking a pizza. I'm down to autograph, double deca. Love a double deca. Money clock, get down with double deca. Not deca. Burning bush, providing me the aim
serious, man. Caribbean fans and the lyric hands rubbing lotion on my tan. Намаляме, чакай. То не става толкова бързо. Тук съм направена и дойде. Браяна! Внимай, че тук заобикалят някакви други хора. Ти става, така ще направиш съм много бърсен тъй. Те ръце ми трябва да купа. Да видим. Дайте, какво ще прави? Бълкане, както има. Ще няма пане. Да сменим седалката. Виж, знам какво трябва да правя веднага. Седалката? На записи. Много интересува. Аз мисля, че се притеснявам от записи. Обаче не съм на стрим. Махнах стрима, защото ходих до това, до Голямо Конарско да ги взема. Той има такава услуга, слагане на седалка. Така ли бе? Така ли бе? Трябваше да го оставя на стрим, защото Чичо Боги ми е приятел във Фейсбук Фейсбук. и гледа стримовете. Сериозно ли ги гледам? Да, бе. Заповядай. Дойде ли вилката, бе? Не. То се объркал нещо много сериозно. Това ще го оставя тук да видим някакъв филм, как да го таковаме. Как да го... Как да го закачим към колелото. Това какво е? What the fuck is this shit, man? Пишеш... За какво ми е? Той има нещо вътре. Какво има? Това е това. Добре, взимай колелото, ма искам и чек. Си платим. Чек. Чек са на Македония, чек. Тук какво е? Тук идваш с една тавака в трета и готово. Анален секс. Сега, майтап няма. Днеска е Димитров ден. Кажете какво искате да ви донесу от магазина. Този път не отказвам поръчки. 100 грама здраве. Здраво, здраве, да. Това съм ви го донесъл само с идването. Чай Сан Бенедето. Чай Сан Бенедето. За тебе? Абе няма нищо. Човек имам повод. Нещо двойно. Добре, за тебе? Не, сега Айде На бе. България по коезни. Айде На бе. България по коезни. Димитров ден е, Димитър се казвам. добре, по една в оборец искам. Аз нищо. Айде бе. Не, трябва да се пазя за утре. Те утре имаш Вода поне. Една вода. Водичка може да. Каква вода? минерална. Минерална 5 мл. Какво става, 500 момчета? мили. И какво беше? Два в оборовец. Ключове. Тия... Шарници. Няма обаче с тъмната плата, не знаеш, само прозрачно се остане, но тази зимата ни трябва. Да, защото се вижда. Те имам толкова облякане, бе. Леле. Това да видим каската да видим как ще стои, бе. Джина, по тази плата. Как е? Добре. Ай, байка.
Чакай, първо свалиш тук, чакай не ска. Свалиш. Давай се. Вчера почивах. Имаш има нейлон вътре в това. Здрасти. За мен едно кафенце лаваца до половината на чашите, кафява капсула. Ще стане ли или е прецака на машината? Не. Добре, без нищо. Така, поръчиха ми чай Сан Бенедето. Къде да го намеря? Сан Бенедето, какви искате евро? Малки или големи? Колко са големите, колко са малките? Аз не знам, защото не ми е познат продукт. Голям 30-50. Ами големи. Ама като литраж колко са? Един и половина. Има Добре, големи. зелен и праскова. Зелен ли? Да, има зелен и има праскова. Черен и праскова. Праскова. Може да не пият зелен. Не ги знам. Те не е за мен. 2 ще взем. Той един е студент, другия не. Да. Добре, тогава с някакви чашки. Ако може. 2. Две чашки? Една вафъл боровец, да. И турбичка ще ми трябва. Една вафъл боровец. Боровец тук. И Рафаело имаш ли някъде? И кафе, да? А? И кафе. Рафаело. Да, и Да, дай ми една кутия Рафаело. И турбичка.
че една фирма успеха в металото, ама коя фирма беше? Ще издържи ли трубичка? То въпрос е да мога да я нося. Чакайте да видим. Да, става. И 35, нали? Да. Добре. 20 лева и 35 стотинки. Опа, извинявайте. Мерси, чао. Как е, бе? Има шанс да не ти е удобно. Нямаш ли мъжки седалка, не взема дамската, бе? Геотар са същата. Ми тая беше по-голямата, бе. Та е най-голямата. Не, Та е как си най-голямата. виж, седно не си седно, аз тук чакам. Не бе, се мога да си. Чакай сега малко да оправим нещата. Къде отиха тия пичове? Нищо, ние пак ще се почерпим. Бати пичовете. Аз като седна на нея, отстрани само усещам. Ма вие имате такова, бе. Нищо, това е по-хубавата фирма, ние вече ги спим, не спри се. И трите. Едното е студено. Какво направя? Аз отпред не усещам това. Роден ли, бе? Димитър Роден. Сериозно ли? Да. Ми так на снимката трябва да вземем телефончето. Ето ви, заповядайте, е това. Също е за вас. Не, нали, чакай малко само, нали Димитър Роден е... На 26-ти. Георги Овден, аз се ги бърна. Аз водите си ги взема обаче. Долу имаш една вода. Неотворена. Газирана. Стои на Хал? парното, да. Да, на парното сколото, ето си го е сил. И тя какво да я правя, тази вода на парното? Не оставя парното се, не ако работи. отишъл си до туалетната, Отишъл си си до до туалетната. Ама не е отворена. Не е отворено. Да стои. Не знаеш. Долу. Сега има шанс да не ти хареса тази седалка, не знаеш това. На мен не Сум- ми хареса. Не ти ли хареса? Не за моето. Що? Не знам, аз не ми правя кокъл. Е, това тук е много широко. Ами сега ще я видим, бе. След може това кокъл да ти е до... Ами тази беше най-голямата, бе, брат. Като така ли, бе? И като така. Тя така колко? Това е 24. Те са 25. такива, на спешъл, аз на всичките ги